Нека да видим и химичните агенти. Какво се промени за тях през тази година? Всъщност, промените бяха направени още януари миналата година. Виждате наредба 10 за защита на работещите от рискове, свързани с експозиция на канцерогени и мутагени при работа. Промени в Държавен вестник от 17 януари 2020 година. Но всъщност новите гранични стойности, както и някои забележки, свързани с влияние, канцерогенно влияние на дадени химични агенти, започнаха да влизат в сила от тази година поетапно. И ето, от 20 февруари 2021 година, например, влезе в сила забележката, която е свързана с канцерогенното действие през кожата за минерални отработени масла, т.е. минерални масла, които са използвани в двигатели за вътрешно горене, за смазване и охлаждане на движещите се части на двигателя, както и забележката за канцерогенно действие при контакт с кожа за едни доста сложни химични съединения. На практика, ако ние в информационния лист за безопасност на такова използвано съединение видим, че има класификация като канцероген, тогава вече можем да направим изправка, да видим дали влиза в обхвата точно на тези полициклични ароматни въглеводороди, съдържащи бензоалфа-пирен. Влизат в сила и нови или етапни гранични стойности на различни химични агенти. Още миналата година, вероятно, вие сте погледнали, имате ли при вас такива, трябва ли да се прави нещо, да се подготвите за влизането на тези нови гранични стойности. Промени имаше и в наредба за реда и начина за съхранение на опасни химични вещества и смеси. Промените бяха направени тази година. Тяхната цел беше да се въведат промените в регламента COP, който е свързан с класификацията на опасните химични вещества и смеси, както и прецизиране на някои текстове, а също и въвеждането на една конвенция, свързана с безопасното съхранение и използване на живак. И така, какви бяха промените в класификацията, в съвместимостта, изискванията за съвместимост за съхранение вече бяха включени и десенсибилизираните експлозиви. Един нов клас от 2019 година в регламента COP, за който вече имаме изрично описани нормативни изисквания за съвместимост, т.е. с какво може да бъде съхраняван съвместно и с какво не. Освен това, така бяха описани доста подробно на пръв поглед допълненията, свързани с живака по отношение на изискванията, свързани с съхранение на живак, смеси на живака или живачни съединения от лицата, които извършват такова съхранение, се изисква да подготвят доста подробни инструкции, правила, да обучат хората, които са свързани с съхранението на живак или живакни съединения. Но има и още нещо, съответно, във връзка с този нов клас опасни химични вещества и смеси, десенсибилизираните експлозиви, беше направена промяна и в формата на оценката за безопасността на съхранението. Излезе нова заповед, с която бе определен нов формат. Всъщност, на практика, този нов формат не се различава много от предишния. В таблиците за съвместимост, съответно, имаме нова колона, която е свързана с десенсибилизираните експлозиви. Въвеждат се обаче и едни промени в наредбата за реда и начина за съхранение на опасни химични вещества от приложението на наредбата, което описва съвместимостите. Там, например, ще отбележа една от промените, че преди в групите, за които се изисква определене на съвместимост, за които има определени правила,
за съвместимост. Например, бяха една от групите, беше корозивни. Сега в приложението на наредбата и съответно, когато извършваме оценката на безопасността на съхранението, ние трябва да имаме предвид, че има изисквания за несъвместимост не само на корозивните опасни химични вещества и смеси, но и на тези, които се класифицират като сериозно увреждане на очите. Те са друг клас на практика и до момента не влизаха. За тях нямаше изисквания, които ги поставяха като несъвместими за съхранение с друг вид, друг клас опасни химични вещества и смеси. Добре е да се преразгледа оценката на безопасността на съхранението, ако не сте го направили до момента. Крайно време е да започнете, да прецизирате текстовете, да обърнете внимание на това какво се изисква да съдържа, дори в последната част, свързана с описанието на допълнителните други приложими нормативни документи, тъй като и проверките, които се извършват от РИОСВ, вече малко по-подробно, по-внимателно се гледа дали наистина оценката съдържа всичко, което се изисква в формата. Имаме промени, доста скорошни, от юни месец тази година и в наредба 13, която е свързана с защита на работещите от рискове, свързани с експозиция на химични агенти при работа. С измененията се въвежда една директива от 2019 година, с която директива имаме въвеждане на пети списък с индикативни гранични стойности на професионална експозиция. Също така, през 2020 година отново има още една директива, която добавя, прави някои изменения. Съответно, наше задължение като страна членка на Европейския съюз е ние да въведем тези директиви в националното законодателство и това стана с измененията на наредба 13 от 2003 година. Измененията са доста и затова всеки трябва да погледне дали тези изменения в граничните стойности, дали новите химични агенти, които са добавени с такива гранични стойности, са част от работата ни, дали ги има в нашата работна среда, дали ние трябва да направим нещо, дали трябва да направим нови измервания. Например, когато имаме въведени краткосрочни гранични стойности, ние до момента сме имали измерване, но за една смяна нямаме за 15 минути. Минутна експозиция, тъй като нямало с какво да сравним. Сега, когато има такава въведена краткосрочна гранична стойност, на нашите ни се наложи да направим нови измервания, за да видим дали съответстваме ние на тези изисквания. Има изменени стойности, някои са по-облегчени, но по-често говорим за по-строги гранични стойности. Добавени са те наречените PPM стойности, но те не променят нищо. Това са просто два начина за отразяване на гранична стойност. Съответно, има добавени и забележки за значително поглъщане през кожата за анилин и 4-аминотолуен в приложението на наредбата, както и са добавени методи за биологичен мониторинг отново за анилин и кумен. Методите за биологичен мониторинг, нека да припомня, това са специфични изследвания, чрез които ние установяваме дали нямаме вече превишаване на експозицията на човека на даден химичен агент или последици вече в организма му от експозицията на даден химичен агент и те трябва да бъдат част от нашите периодични медицински прегледи, ако имаме експозиция на химични агенти, които са описани в приложението на наредбата с съответно предвидени методи за биологичен мониторинг.